Привет на всички, аз съм Жоро и както знаете, занимавам се в дълбочина с човешката психика, с човешките реакции, с човешкия живот, с това какво, как и защо се получава в реалността около самия човек и въобще в нашето общество. Темата на днешното наше видео е баланс. Какво е това баланс? Ще разберете основните принципи, по които вие трябва да стоите в състояние на баланс и защо това е толкова важно. И така да започваме. Какво означава баланс? Както знаете, навсякъде в физиката дори има действие, противодействие. Това означава, че когато има действие, има противодействие и в средата е баланса. Везна. Отляво има дисбаланс, отдясно слагате баланс, когато тя се уравновесява. Всичко застава в точка 0, в точката, в която има баланс. Абсолютно същият баланс се реализира и в човека, в неговите действия, в неговото ежедневие и естествено в неговата физика, в неговата психика и в неговото тяло и въобще във всичките аспекти от човешкия живот. Тук аз ще говоря за конкретен баланс, който е свързан с това, че човек в определени ситуации дава и взима. За този баланс ще говоря. Естествено, такъв баланс има по всичките сфери на човешкия живот. Но какво трябва да знаете? Като пример, отивате в магазина и вие плащате със своите пари и получавате в замяна нещо. И след това какво се получава? Каква е крайната реакция? Магазинерът е доволен и вие сте доволни. Защо? Защото вие давате свой ресурс вследствие на тези пари, които той е получил. Той с тях може да си купи каквото си пожелае, а вие получавате продукт, от който имате нужда. Вие сте доволни, че имате този продукт. Продавачът е доволен, че той има стойността на този продукт в пари. Еквивалента му в пари. В случая се получава и двете страни изпитват удовлетворение от самата сделка, от тази дейност, при която вие сте направили взаимодействие. Целият човешки живот от раждането до смъртта е изпълнен с взаимодействие. Вие имате ежедневно няколко десетки, стотици взаимодействия. И ако вие някъде в живота си чувствате, че нещо не е наред, имате провал, имате дупка, имате празнота, имате несъвършенство, имате нещо, което не ви се получава. Всъщност в основата на това нещо, че дадено нещо, сфера, област от живота не ви се получава или там имате проблем, имате нещо, което не може да решите, е защото там вие нямате баланс. Вие не сте в баланс. Или вие сте дали много, не сте получили, или обратно. Взели сте, но не сте дали. Така че това е тема, позиция, по която всеки един от вас може да седне и да си направи анализ. Сега, естествено, че може да има и други нюанси, защо не ви се получава. Но в основата си има такъв дисбаланс. Дисбаланс на енергия. А в подсъзнанието този дисбаланс се отразява като дисбаланс в съзнанието. Тоест части от вашето съзнание са разположени не както трябва. Както ако вие натоварите вашата кола с някаква стока и я разположите несиметрично, колата ви или може да се преобърне или да се наклони в една посока и ще е опасно да се движите така. По същият начин се получава и в човека, в неговото тяло, в неговата психика. Когато вие имате дадени области от живота, откъдето вие взимате, това много често, между другото, се случва. Особено в интернет пространството. Хората влизат в интернет пространството и черпят огромно количество информация. Искат да знаят това, всичко как става. Ето в момента вие също черпите информация от това видео, кое как става. Но вие само черпите. Вие нищо не давате в замяна. Максимум може да сложите лайк или някакъв коментар. Това горе-долу балансира
информацията, която получавате. Разбирате ли? И когато вие като личност започнете да ходите по разни места или от приятели, или в своите взаимоотношения и оттам само черпите, вие се поставите в ситуация на дисбаланс. Този дисбаланс вие не го виждате. Той е във вашето съзнание. Той не се вижда, не се чувства, по никакъв начин вие не го знаете. Но вашето подсъзнание винаги ви дава за това сигнали. Просто вие не ги виждате. Вие си мислите, той така каза, он е така каза, той глупост каза, он е неправилно направи, имате разни ситуации, които ви са неприятни и вие ги подминавате. Обаче, в тези ситуации всъщност има информация за вас, че вие правите нещо в дисбаланс. Това е. Просто трябва да се научите от тук насетне да разглеждате във всички тези неща, да виждате какво означават те за мен. Всъщност тази информация е реално за вас. Когато вие само черпите, рано или късно вие ще изпаднете в ситуация, в която ще получите дискомфорт. Това ви е гарантирано. И този дискомфорт може да ви се наложи вследствие на него, например, да направите някакво плащане, да направите някакъв разход или да направите някаква услуга, която няма да искате да правите, но ще се наложи да правите. По този начин вашето подсъзнание изравнява този дисбаланс, който вие последните няколко месеца или години сте правили. Така че рано или късно вашата психика си връща всичко обратно на местата. Така че не се притеснявайте, когато имате неприятни ситуации или когато имате извъннаредно някаква изляза сметка да се плаща. Всичко това е вашето уравновесяване, без което няма как вие да живеете. Просто няма как. Защото вие сте, както го обясняват някои езотерики, като пашкул с енергия около вас. Този пашкул всъщност представлява вашето съзнание и винаги когато вие давате, вие от себе си отнемате. А когато взимате, вие в себе си добавяте. И винаги това трябва да бъде в някакъв баланс и вие когато, например, вършите някаква услуга или правите нещо, трябва в замяна да получите нещо, но най-малкото благодарност. Най-малкото, което може да бъде. И тук трябва да се замисли върху още едно нещо. Кога и къде аз давам безрезервно, безогледно, без да мисля, без да ценя себе си, без да правя преценка какво аз правя и защо го правя. Когато вие това го правите, може да си анализирате сами своя живот и своите ситуации, когато вие давате, а в замена нищо не получавате. Тогава вие трябва да знаете, че вие създавате дисбаланс в себе си. Също се получава, когато, например, някои хора не могат да стоят в равновесие. Боледуват, падат, не могат да ходят, губят равновесие, губят баланс. Защо? Тяхното тяло всъщност им показва, че всъщност те са изгубили баланса. Някъде са взели и не са дали замяна. Или прекалено са давали, нищо не са взели. Или са отказали да вземат. Това също е нюанс. Тогава, вече когато човек не разбира, се получава болест на физическо тяло, в което човек иска да ходи, а не може да ходи. Той пада. Тоест той не може да държи баланс в физическото тяло. По този начин, отново нашето подсъзнание разговаря с нас и ни казва, виждаш ли човек, ти си в дисбаланс. Ти си се раздал. Или ти прекалено много си погълнал, без да си дал. Дори храносмилателната ни система работи по същия принцип. Човек приема храна, обработва и след това остатъка излиза. Това винаги е така. Всички процеси са така. Влиза, обработка, излиза. Навсякъде го има. Взаимодействате с някой. Давате, вземате. По този начин работят дори и най-елементарните физически процеси. Така че много бъдете внимателни, защото този баланс е като баланса в колелото на колата. Ако дадено колело не ви е балансирано и вие искате да се движите на висока скорост,
това колело може да изхвърчи и вие просто даже да изхвърчите заедно с колата. Това действително се получава не само във физическия свят, с предметите, с които вие общувате, а това се получава и с физическото тяло. Това се получава не само с нещата, с които вие взаимодействате, дом, кола или там някаква друга недвижимост, която имате, и тя може да се развали, просто да се срути, защото има определен дисбаланс, дори и бизнес определен и определена работа, която се свърши, тя може да се срути, защото вие я правите в състояние на небалансираност. Както и същото нещо може да се случи и с вашето физическо тяло, т.е. вашето физическо тяло просто да се разруши, просто да се разпадне. И затова много хора често боледуват и умират внезапно, просто тялото им се разпада при определени болести, защото те просто всичко, което са имали, например, са раздали и нищо за замяна не са получили. Това е тотален дисбаланс на психиката на човек или на неговото съзнание. И душата всичко това го знае и тя приема решение да сложи край на човешкият живот. Така че това са естествено някакви крайни фази, до които въобще не трябва да достигате. Щом като вие слушате това видео, вече трябва да знаете от тук на след. Това не трябва да го допускате в никакъв случай. Винаги трябва да взаимодействате в принципа win-win, както се казва. Аз печеля и той печели. Винаги в това състояние, който спазва този, така да го наречем, закон, това понятие, той винаги ще бъде здрав и делата му винаги ще се получават. Предполагам, че схванахте какво искам да кажа. Благодаря ви, това беше от мене. Бъдете здрави!